Здравейте! Днес ще ви представя универсалния хъб eGate Pro, съвместна разработка между Tuya и Engo Controls. Gateway е сърцето на всяка система умен дом, използваща протокол за комуникация ZigBee. Той има две основни функции. Първата е да осъществи координация между всички устройства в системата и втората да направи връзката с интернет. Повечето подобни устройства на пазара имат мощност на сигнала около 25 мW, докато eGate Pro има мощност на сигнала 100 мW, което е 4 пъти повече от всички останали. Това гарантира широк обхват и стабилен сигнал. eGate Pro работи с приложението Engo Smart, което е на български език и напълно безплатно за изтегляне, съвместимо с платформите Tuya и SmartWife. eGate Pro има 5 години стандартна заводска гаранция, както и всички останали продукти, произведени от Engo Controls. Повече информация ще ви даде господин Иво Бойчев. Здравейте! Това представлява нашия интернет гейтвей или хъб. В комплекта вие ще намерите както зарядно, така и захранващ кабел. Също така LAN кабел за директна жична връзка с вашия рутер. Характерното за нашия гейтвей е това, че има външна антена, която служи за по-добър сигнал, по-голям обхват, както и софтуерна промяна на ZigBee каналите при евентуално преплитане с интернет рутера. Има и възможност за офлайн работа. Офлайн режимът е много подходящ за обекти, където няма интернет система все още, интернет мрежа. Работи на същия принцип, всички устройства се добавят към хъба, цялата система си работи перфектно и когато стане време за експлоатация на жилището, клиентът просто си свързва гейтвея към интернет и цялата система оживява.